Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси. Ще направим една кратка сесия с отговори на част от тях от Монте Карло в навечерието на Гран При на Монако, шестия кръг от тази годишния шампионат в Формула 1. Започвам с един въпрос, изпратен от Радостин Георгиев, който касае представянето на Уилямс и ролята на новия технически директор Пади Лоу. Той идва с договор от Мерцедес, който не е продължен според Радостин Георгиев и със сигурност може да донесе полезни идеи на отбора на Уилямс. Но доколко завръщането му в отбора ще помогне най-после резултатите на Уилямс да се подобрят и най-малкото отбора отново да се върне в топ 3. Ролята на Пади Лоу в работата на Уилямс вече дава много позитивни резултати. Аз говорих с Фелипе Мас още по време, мисля, на китайската Гран При. Той обясни колко много са се опростили връзките, колко по-лесно се работи в отбора в момента след идването на Пади Лоу, който е изградил структура много близка до тази, която има в Мерцедес. Освен това, Пади Лоу е направил всяко едно звено по-ефективно в изграждането на автомобила. И не на последно място, наистина, опита, който той има от Мерцедес, води до това, че може да се използва в много по-голяма степен задвижващата система. Елементи от нея, които досега не са били напълно използвани, като различни режими, като начини на генериране на енергията, сега работят в много по-добър план. Специално в Монте Карло обаче за Уилям ще бъде много трудно. Това беше прогнозата на Фелипе Маса в края на първия ден на тренировките, защото според него дистанцията между цяла група отбори е само 0,2 от секундата. Уилямс не работи така добре в бавните завои, както част от останалите автомобили, и лично той не очакваше участие дори в финалната фаза на квалификацията. Какво ще се случи, предстои да видим. А що се отнася до това дали Уилямс в малко по-далечен план отново ще се върне на върха? Всичко зависи в огромна степен от това в каква посока ще започне да се развива формулата и по отношение на разпределението на средствата, изравняването на силите на отборите. Има много позитивни сигнали тук в палука, че нещата тръгват в подобна посока. И ако това наистина се случи, ако отборите имат една по-малка разлика помежду си, то Уилямс с капацитета на този отбор, който съвсем не е малък, с опита, с който разполага, може отново да се доближи до отборите в челото, може отново да започне да печели победи. Така че аз мисля, че това бъдеще съвсем не е толкова неясно и не е толкова далечно. Уилямс бяха близо до победата и преди 2 години, например, когато имах отличен автомобил с задвижващата система на Мерцедес. Сега просто при едно ново оформяне на спорта по нов начин нещата ще се получат. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.